Климатични шампиони. Ръководство за пластмаса. Пластмасата е изкуствен материал, който не съществува в природата. Създаден да издържа дълго време. Ние създаваме милиони тонове от него всяка година. За всякакви вещи и опаковки. В момента на пластмасата се обръща голямо внимание, защото произвеждаме огромни количества, голяма част от които се изхвърля. Пластмасата се изхвърля в планините, реките и океаните, замърсявайки дивата природа. Тъй като е синтетичен материал, пластмасата не се разгражда. Само един от 10 пластмасови предмета се рециклира. Това означава, че постоянно генерираме бутилки, които трябва да бъдат изхвърлени някъде. Използваме пластмаса за толкова много неща, че изглежда невъзможно да се откажем от нея. Но има много неща, които всеки един от нас може да направи. Най-лоша е пластмасата за еднократна употреба. Тя е създадена да бъде използвана само веднъж. Например, сламките. И след това е изхвърлена. Има и пластмаса, която може да се рециклира. Проверете какво ползвате у дома и в училище и кажете на семейството и приятелите си също да рециклират. Можете да я реновирате вместо да я хвърляте или да кажете не на ненужната пластмаса, например торбите за пазаруване. Щом се отнася до пластмаса, редуцирай, реновирай и рециклирай. Така ще помогнеш на природата, където и да си. Климатични шампиони. Ръководство за чиста енергия. Какво е чиста енергия? Наричаме енергията чиста, когато е генерирана без изгаряне на изкопаеми горива като въглища, бензин или газ. Изкопаемите горива са образувани от фосилизирани останки на растения и животни, които са живели преди милиони години. Изгарянето им замърсява въздуха, което води до големи климатични промени. Сред примерите за чиста енергия са слънчева, когато използваме слънчевата енергия, за да генерираме електричество или да затоплим вода. Вятърна, когато използваме вятъра да задвижва перките на гигантски турбини, за да се генерира електричество и хидро или водна. Когато енергията се генерира при създаване на бентове в реките и повишаване на лягането на водата. Така се включва турбина и се създава електричество. Добре е да знаем, че малките бентове, които не блокират реките, са по-малко вредни за природата. Големи бентове, блокиращи цялата река, могат сериозно да й навредят. Учените и инженерите се опитват да създадат повече чиста енергия чрез потоци и вълни. Това са възобновяеми източници на енергия, което означава, че можем да спрем да използваме изкопаеми горива, за да намалим замърсяването и да опазим природата. Климатични шампиони. Ръководство за магията на дърветата. Представете си един ден някой много умен човек да изобрети машина, която да изсмуква въглеродния диоксид от атмосферата, редуцирайки един от най-големите причинители на климатични промени. Представете си тази машина да изпуска кислород, който ние да дишаме. Или пък да дава дом на катерици, птици, насекоми и маймуни. Ами ако тази машина чудо ни дава плодове и ядки, сянка и строителни материали и изглежда невероятно, това би била най-страхотната машина, измислена някога. Бихме искали да има такива навсякъде. Може да ги наричаме дървета. Звучи чудесно. Дървета. Само някой да побърза и да ги изобрети. Да бъдем по-добри към планетата. Климатични шампиони. Ръководство за апсайклинг. Понякога си мислиш, че си голям за някоя играчка, или пък някоя блуза вече не ти става, или осъзнаваш, че си чел една и съща книга стотици пъти. Нормално е да идва момент, в който вещите вече не са ни нужни, но това не означава, че са безполезни. Познаваш ли хора, които ще харесат тази играчка, блуза или книга? Може би те имат нещо, което вече не използват и което да ти дадат. Много организации приемат дарения, стига вещите да са в добро състояние. Друга възможност е апсайклинга. Това значи да превърнем вещ, която вече не използваме, в нещо ново. Празните бутилки, например, могат да бъдат саксии или фенери. Вместо да купиш нещо ново, се огледай. Има ли нещо, което да можеш да размениш с приятел или пък да превърнеш някоя непотребна вещ в нещо по-добро? Да бъдем по-добри към планетата. Превърни се в климатичен шампион на Cartoon Network днес и направи света по-добър.